Сигурно сте си задавали въпроса, коя е най-добрата българска единесеторка? Тази на Стоичков, тази на Гунди или тази на Бербатов? Какъвто и отговор да дадете, ще сбъркате. Защото най-добрата българска единесеторка е тази на подпоручик Стратия Мазгалов. Тя се е състезавала в един особен спорт. Смъртта. Годината е септември 1918 година. Мястото е Доброполе в Македония. Всъщност наречено е Доброполе, но в него няма нищо добро. Поредица от високи, кръсталиви, каменни ридове, където вече костите се бъркат с камъните, а отвсякъде се носи миризма на леш. Нашата армия се сражава вече 3 години там. Тя е боса, гладна, болна, но все още жадна. Жадна за слава и чест. 4 френски дивизии започват своя прочут пробив срещу 30 шейновски полк. Полкът, в който служи нашия герой Стратия Мазгалов. Съотношението е немислимо. Срещу един наш войник се изправят над 20 нападателя. Стратия Мазгалов ръководи картечен бункер с 2 тежки картечници и 13 човека защитници. Лека по лека нашите войски започват отстъпление. Но бункерът остава непревземаем. Хиляди убити и ранени французи лежат около него. Този бункер се превръща в нещо като нашата Брестка крепост. Далеч зад фронтовата линия е едно място, което сякаш иска да си остане България, дори и в това да няма никакъв смисъл. Френската пехота опитва всичко. Артилерийски и минометен обстрел. Внезапни атаки на щурмови команди. Но всички те се провалят. Патроните на българите свършват. Тогава са атакувани с мощни газови снаряди. Но и те не задушават българския дух. Най-накрая, след 24-часова обсада, е докарано и най-новото и ужасно оръжие на Първата световна война. Химическата огнехвъргачка. Тя може да развива огромна температура. Бункерът е облян в пламъци. Само от 2 от нашите се измъкват през амбразурите. А другите 11 българи правят нещо немислимо. Нещо, което сме чували за руснаци, за японци, но не и за българи. Ранени, горящи, стопящи се ръце, целите в кръв и огън, те тръгват в една последна атака. Атаката на мъртвците. Всичките 11 загиват. Загива и техния подпоручик Стратия Мазгалов. Ето как изглежда той. Тих, скромен, с очи, в които е стаена ярост, дух, който ни прави истински българи. За мен това е най-добрата българска единесеторка. Затова, ако някой се сети да кръсти на името на Стратия Мазгалов едно малко стадионче или поне една малка камена плоча, ще съм благодарен. Все пак, в онова ужасно нещо войната, той се е сражавал сам с 10 свои другари срещу над 40 000. Вечна му памет, нека земята на Добро поле, наричано вече Кървовото, да му бъде топла постеля.